Добър ден, зрители на BTV! Вие участвате в кампанията да изчистим България за един ден. Малко сме подранили, ама сега ще видите защо. Така. Това всичкото трябва да се изчисти. Участници днес в кампанията сме аз и отец Петър. Там в далечината. Това няма да ви занимавам с самото чистене, после ще погледнете резултата. Майко... И след усилена работа нищо работа. Ето, так. Ето, кошовете са затворени. Тарадам. Чиста работа! Приятно, дай. Ето и главният герой. Ура! Добри сме. Хайде, BTV, идваме. Колко сме? 45 минути. Толкова някъде, нямаше и час.